Патологичното затлъстяване е сериозно хронично състояние, което често е свързано с диабет тип 2, високо кръвно налягане и повишен риск за здравето. В Еврохоспитал Варна вече прилагаме бариатрична хирургия, минимално инвазивен метод за лечение на патологично затлъстяване и свързани метаболитни заболявания. Процедурата обикновено означава по-кратък болничен престой, по-бързо възстановяване и персонализиран контрол върху лечението. При подходящо подбрани пациенти, бариатричната хирургия може да доведе до значително подобрение, включително до 72% ремисия на диабет тип 2 след 2 години. Зад услугата стои екип от специалисти, обучени и сертифицирани в европейски и турски центрове. Еврохоспитал Варна е първият лечебен център в региона, който предлага тази иновативна услуга в рамките на европейски проект. Очаквайте повече информация за консултации, критерии за оценка и записване.